кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. 136 са новите случаи на заразени с коронавирус към 27 септември, се отчита в справка на Регионална здравна инспекция. От общият брой нови случаи 25 са в община Петрич, 14 в града, по 3 новозаразени в селата Първомай и Генерал Тодоров, по един случай на COVID-19 в селата Дрангово, Кавракирово, Камена, Кулата и Тополница. 15 са новите случаи на COVID-19 в община Сандански, от тях 8 са потвърдени сред жители на града, а 7 в селата. По 2 новозаразени в Плоски и Спатово и по един в Вълково, Лешница и Ново Делчево. За последното денонощие новите случаи в Благоевградско са 51. Служители на Регионална здравна инспекция съвместно с органите на МВР за периода от 20 до 24 септември включително са извършили проверки по обекти с обществено предназначение с нощен и денонощен режим на работа. Общият брой на проверките е 140. Има издадени 3 предписания и 17 броя съставени актове за установяване на административни нарушения. Проверките за спазване на противоепидемичните мерки в условията на повишена заболеваемост от COVID ще продължат. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.